Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към по-важните теми в емисията. Няма открито наднормено съдържание на уран във водата в Шуменско. До момента в нито една от пробите не е открито отклонение от нормите. Близо 900 пенсионери от Шуменско получават ваучери за храна от първия транш на кампанията Великден за всеки на националния омбудсман. Шуменци дегустираха единственото на Балканите зелено сирене. В чужбина цената на деликатеса достига до 500 евро за килограм. И 9 проби от зоните за водоснабдяване в Шуменско са взети през миналата година за радиологични изследвания, в това число и наличие на естествен уран. Това съобщи директорът на регионалната здравна инспекция в Шумен, доктор Пепа Калоянова. Тя уточни, че няма отклонение от нормата, която е 0,03 мг за литър. Във връзка с откритото наднормено количество уран във водата в някои области от страната, Министерството на здравеопазването е изпратило указания до регионалните здравни инспекции. Те са длъжни да предоставят актуална информация за качествата на питейната вода на интернет страниците си не по-малко от два пъти месечно. РЗИ Шумен по традиция от много отдавна, ежеседмично, на интернет страницата си публикува информация от постоянният мониторинг на водата, който извършваме ежеседмично. В тези указания се упоменава, че резултатите, освен от постоянният мониторинг, който ние публикуваме, трябва да публикуваме резултатите и от периодичния мониторинг, който ще започнем да публикуваме на интернет страницата си. Доктор Калоянова допълни, че в Шуменска област населението получава редовна информация и за изследването на местните водоизточници, като при всяко отклонение от нормите се пишат писма до кметовете на населени места. Обикновено при тях има завишение на нитрати. Следващото указание това е, че в случай, че питейната вода представлява потенциална опасност за населението, своевременно да бъдат уведомявани гражданите и да им бъде препоръчвано да не употребяват консумацията или пък да ограничат употребата на водата, да кажем, за питейни цели или за готвене. В Шумен често се превишава показателят мътност при водата, но в момента и той е в нормите, подчерта доктор Калоянова. 17-годишна ученичка от Шумен падна от третия етаж на езиковата гимназия. Инцидентът стана в последните часове днес. Момичето е прието в шокова зала на многопрофилната болница, а по-късно днес стана ясно, че е с фрактура на гръбначния прешлен и наглезена. Откарана е във Варненската болница. 11-класничка падна от прозорец на туалетните на гимназията с преподаване на чужди езици в Шумен. Малко след 14 часа днес минувач забелязал тялото на плочника пред фасадата на училището и подал сигнал на телефон 112. Междувременно я видяла и съученичка, пратена да я търси. Излиза в края на първия час, в началото на втория час не влиза, а учителката изпраща ученичка да я търси, която по туалетните през прозорците всъщност вижда, че е долу. Според директорът, момичето е било само в туалетните и свидетели на инцидента няма. В и 20 започват часа, ако това се е случило и 23-4, тъкмо е започнало часа, учениците са били по класните стаи. Момичето веднага беше прието в шокова зала на Шуменската болница. Малко след това нейни близки и съученички пристигнаха в лечебното заведение. Тя ми е доста близка и просто излязох между часа, извъннах и вдигна ми майка и каза, че са я приели по спешност, но нищо повече не ми каза. И като цяло разбрах само, че е скочила от втория етаж и това е, което знам. Тя в принцип е лъчезарно момиче, не знаем, че има някакви проблеми. Най-вероятно е възможно и някой да е бутнал, не знаем. Момичето е контактно, пред директора то обяснило, че няма спомен за случилото се. Причините за инцидента се изясняват. Близо 900 пенсионери от Шуменско получават ваучери за храна от първия транш на кампанията Великден за всеки на националния омбудсман. Акцията е в подкрепа на възрастните хора, чието пенсии с малко надхвърлят 314 лева и заради това не получиха великденската надбавка от държавата. Кампанията предвижда и втори транш. Ваучери ще бъдат раздадени за Гергьовден, а списъците на правоимащите ще бъдат актуализирани и допълнени.
През следващата седмица около 150 пакета с хранителни продукти ще бъдат разпределени от Съюза на пенсионерите в Шумен между възрастните хора с пенсии между 314 и 400 лева. Освен тази помощ, кампанията на Националния омбудсман предвижда и подпомагане с ваучери на стойност 20 лева. В сайта на Националния омбудсман е публикуван поименен списък по области, в които се посочват имената на всички пенсионери, които са одобрени и които имат право да получат ваучери, с уведомление, че могат да се получат ваучерите в най-близките пощенски станции. Затова насочвам вниманието на зрителите ви, ако не могат да се оправят да звъннат в нашия офис, ние да ги насочим. Кампанията ще бъде удължена, като се предвижда ваучери да бъдат раздадени и за предстоящите майски празници. Стремежът е да се разгърне мрежата на възрастни хора. Ето виждате, хранителните продукти минават по пенсионерски клубове, ваучерите минават по критериите, които бяха обявени, минималната пенсия, която не им стига за да получат тези добавки от държавата, дава от 40 лева. Това е таргета, в който се цели кампанията. Така че пак по този начин, чрез сайта на Националния омбудсман, там има и уведомление, че списъкът ще бъде допълван. Списъците ще бъдат актуализирани и допълнени в зависимост от това колко средства събере кампанията. Имената на правоимащите ще бъдат качени на сайта на Националния омбудсман. Кметът на общината Любомир Христов издаде заповед, с която се забранява изгарянето на стърнища и други растителни отпадъци. Забранено е паленето на огън в площите с посеви и в непосредствена близост до тях. Не се позволява използването на сигнални ракети в районите на житните масиви и фуражните площадки. Собствениците и ползвателите на земеделски земи трябва да осигурят денонощно наблюдение на посевите, а кметовете и наместниците да организират денонощно дежурство на телефонен пост в кметствата. От администрацията призовават гражданите при пожар да сигнализират на телефон 112 или в кметството по место, както и в най-близкото кметство до мястото на пожара. Продължаваме с още теми в емисията. Над 60 участници се включиха в студентската научна конференция «Екология и околна среда». Петото издание на форума беше открито днес в аулата на Шуменския университет. Участие в конференцията взеха представители на няколко български университета, на две шуменски училища и на Държавния педагогически университет на Дагестан. Заместник ректорът на Шуменския университет Наталия Павлова поднесе поздравителен адрес към участниците от името на ректора професор Георги Колев. Подобни форуми са важни и необходими, за да дадат възможност за изява на младите хора с научни интереси в една от най-важните области на живота ни – областта на екологията и опазването на околната среда. Конференцията има важно значение за младите хора с интереси в екологията. Тя дава отлични възможности за нови ползотворни сътрудничества и контакти, каза деканът на факултета по природни науки, доцент доктор Петинка Галчева. Тази конференция, която се провежда в навечерието на един наистина голям екологичен празник, Деня на Земята, 22 април, за пета поредна година събира тук млади хора, които имат желание да работят за опазване на нашата планета. Тази конференция им дава възможност не само поле за изява за тях, но тя им дава шанс да покажат своите виждания, своите идеи, своите изследвания и способности и те да намерят място в научната общност. Във форума се включи и инженер Веска Стойнова от Североизточното държавно предприятие. Тя подари плодно дръвче от вида шестил, което по-късно бе засадено от двора на университета. Дегустация на зелено сирене предложиха на шуменци организаторите на провелата се днес студентска научна конференция «Екология и околна среда». Цветан Димитров от Асоциация «Зелено сирене черни вид» предложи три вида от традиционния български продукт. Зеленото сирене е традиционен български продукт от миналото, който днес по една или друга причина е позабравен. Той обаче е част от културата на българина и е пример за това как трябва да се опазват традициите. Днес подобни автентични продукти могат да създават поминък на хората. Зеленото сирене е единственото плесено сирене на Балканите и едно от трите естествено плесени сирена в Европа. Той е на ниво, което е винаги се класира от трето до десето място на световни дегустации и е познато почти в цял свят, нали, защото то обикаля и то представя именно традиционните продукти, нали, какъвто е той самия. Така че самото сирене, много интересно е, че то в различно време, когато то зрее, всъщност се превръща в различни продукти.
На гостите на дегустацията Цветан Димитров предложи сирена в различен етап на зреене и с коренно различен вкус. Той разказа, че сиренето не може да се купи в магазините, а може да се намери единствено от производители. Приложенията на зеленото сирене в кулинарията са многобройни, като той е съставка дори в някои алкохолни коктейли. Деликатеса се приготвя трудно и затова цената му може да достигне до 500 евро за килограм в чужбина. Трудно се приготвя, затова и той е толкова ценно. От една страна, че породите са тетевенска и каракачанска, които породите овце, от които се прави, които са почти на изчезване. Другото е, че то се съхранява в дървени съдове, което също е един доста трудоемък процес. И не на последно място, това сирене се прави от сурово мляко. Млякото не се пастеризира, което изисква един дълъг процес на зареене. И макар да е високо ценено в чужбина, у нас зеленото сирене е слабо познато. Това се дължи на липсата на специална наредба, регламентираща традиционните български храни. Благородна кауза в подкрепа на болно дете отново обединява шуменци. Тази събота в регионалната библиотека ще се проведе благотворителен базар за набиране на средства за лечението на Калоян Казаков. Мотото е Шумен заедно, а организаторите на инициативата се надяват на призива за помощ да се отзоват много хора с щедри сърца. За 3-годишния Коко, който страда от аутизъм и се нуждае от специализирани терапии, ви разказахме в началото на април. Благородната инициатива Шумен заедно ще помогне за събирането на необходимите над 20 000 лева годишно, които осигуряват навременното провеждане на планираните процедури. Идеята за благотворителната изложба базар е на шуменката Пламена Стоянова, а от ръководството на библиотеката веднага уверили, че също ще се включат, осигурявайки зали за щандовете и съпътстващите събития. Самия базар откриваме към 9:30. Ще бъдем готови вече с двата щанда. Единия с сладкиши, другия с приложни красоти. В 10:30 правим едно ателие за малките приятели на Коко. Децата, които искат да се включат, ще правим бижута с тях. Паричките, всички пари, които съберем на базара, отиват за Коки. В 11 пускаме горе на втория етаж в фоето при Рояла, хубавата зала на библиотеката. Един филм, Предай нататък се казва, не е нов филм, а с известни актьори, много хубав, който е точно по тази тема, защо помагаме, как помагаме и така. А в следобедните часове е сцена за всеки, това е събитие, което се провежда всеки месец. Младежи от града се събират с подкрепата на Сдружение Алдора, пеят, четат поезия, предполагам, ще има публика и за това събитие. Разходите за лечението на Коко са непосилни за семейството, което има още 3 момченца. Затова организаторите на благотворителната инициатива се обръщат към всички, чието сърца са отворени за доброто. Шумен се лати да бъдем заедно в подкрепа на това дете, следващия път да бъдем в подкрепа на друго дете, после на трето дете и изобщо на всички нуждаещи, защото всички сме заедно в този град, всички искаме да живеем по-добре и всеки може да направи нещо за това. Всеки, който има възможност да помогне на малкия Калоян, може да го направи и чрез дарителската сметка, която виждате изписана на екрана. Една инициатива, която наистина може да ни направи повече заедно. Шумен. Насочваме вниманието ви към още един благотворителен базар, който ще се проведе в Шумен утре. Той ще премине под мотото «Много шум за нищо» и е част от проекта «Дарявай, докато четеш», финансиран от Общинския фонд «Култура». Набраните средства ще бъдат насочени към различни благотворителни каузи и за награден фонд на най-четящите ученици. Базарът ще бъде открит в 10 часа в фоето на театъра. Продължаваме с новините. Масова кръщавка на деца ще се проведе и тази година в голямата базилика в Плиска. Организатори са община Каспичан и кметството в град Плиска. Светото тайнство кръщение ще извърши Варненския и Великопреславски митрополит Йоан. С ритуала, който ще се проведе на 1 май от 10 часа и 30 минути, ще бъде дадено и началото на тържествата по случай 1110 години от успението на свети цар Борис Михаил. Масовата кръщавка на деца в голямата базилика в Плиска ще се проведе за четвърти път. Началото беше поставено през 2014 година, като все повече семейства избират храма под открито небе, за да бъдат децата им въведени в християнската вяра. Включването в ритуала става с предварителна заявка, подадена в срок до 24 април в деловодството на община Каспичан, а за повече информация телефонът е 05 327 47 11.
На 1 май по традиция в старопрестолна Плиска започват двудневните тържества, посветени на 1110 години от успението на свети цар Борис I Михаил. Православната църква почита паметта на покръстителя на българския народ на 2 май, а честванията ще започнат рано сутринта със света литургия. Пълната програма на празничните събития, които ще се проведат на старините в двора на Кирилицата и на градския площад в Плиска, е публикувана на интернет страницата на община Каспичан. Променят организацията на движение заради премахване на опасни дървета. Информацията е от Общинския пресцентър. От 9 до 14 часа утре затварят улица Дунав в Шумен. Промяна в организацията, но без спиране на движението, се въвежда и по улица Генерал Драгомиров до блок 22 и блок 24 във времето от 14 до 17 часа. Там също ще бъдат отстранени стари тополи. И в края на емисията вижте водещите теми от деня. Няма открито наднормено съдържание на уран във водата в Шуменско. До момента в нито една от пробите не е открито отклонение от нормите. Близо 900 пенсионери от региона получават ваучери за храна от първия транш на кампанията Великден за всеки на националния омбудсман. Шуменци дегустираха единственото на Балканите зелено сирене. В чужбина цената на деликатеса достига до 500 евро за килограм.